На 24 юни Православната църква прославя рождението на Свети Йоан Кръстител. Народното название на празника е Еньов ден. Thank you.
На 24 юни Светата църква възпява рождението на Йоан Кръстител. Това рождение е подсказано свише. Родителите на Йоан, Захари и Елисавета, били на преклонна възраст, когато получили вест, че ще се здобият със син. Ангел Гавриил възвестил на Захари не само това, че ще му се роди син, но и че той ще бъде велик светец и предтеча на Изкупителя на човечеството. Скоро Елисавета заченала. На осмия ден след раждането трябвало да дадат име на младенеца. Нарекли го Йоан. Така чудното раждане на Спасителя на света се предшества от чудното раждане на предтечата. Пророче и предтечо на Христовото пришествие, ние, които с обич те почитаме, недоумяваме как достойно да те възхвалим. Защото неплодството на родилката разреши и отеческото безгласие. А със славното и честно твое рождение се проповядва на света въплъщението на Сина Божий. Добра среща, скъпи приятели! До тук, в Да сме живи, да сме здрави, ви разказахме за чудното зачеване и рождение на Свети Йоан Предтеча и Исусов Кръстител. Остана да уточня, че Йоан се ражда само няколко месеца преди Исус Христос. Мисията на Йоан е да прокара пътя на Исусовото учение сред юдейския народ. Пръв започнал покръстването на юдеите в водите на река Йордан. Ако искате да научите и какви са народните традиции, свързани с 24 юни Енюв ден, останете с предаването ни до края. Едва ли ще ви изненадам, ако кажа, че Енюв ден има многобройни народни названия. Сред тях са Янов ден, Иван Билобер, Иван ден, Драгайка. Но, както и да е наричан празника, трябва да знаем, че става дума за един от най-важните дни в годината. Този на лятното слънцестоене. Енюв ден е ден, който разделя годината на две. На 24 юни денят е най-дълъг, а нощта най-къса. Затова от стари времена Енюв ден е повратна точка в празничния календар. Денят е много удобен за гадаене, затова точно в този ден се прави напяване на пръстени. Yeah.
Ваня ще вземе сирене, мляко ще едеш. Дай Боже, дай Боже. Жива и здрава да си. Учен човек на сянка ще седи жива и здрава да си. Строител ще вземеш, да строите големи къщи. Дай Боже! И сега, момичета, не знам какви са били сънищата, дали ви се сбъднаха, нарекахме китките, жътвата зажънахме, а сега по полята и ще се срещнеме чак по царевичните межи на есента. Живи и здрави да сме до тогава, всички на работа. Слънцето. С него са свързани всички обреди, изпълнявани на Еньов ден. Според народните представи на този ден, слънцето започва бавно да умира. Това означава, че годишното време поема своя път към зимата. Ето защо. Не бива да събужда учудване у нас народния израз. Еньо си наметна кожуха да върви за сняг. Много интересно е и едно друго вярване. Според него, ако някой види рано сутринта на Еньов ден окъпалото се в жива вода, играещо и трептящо слънце, ще бъде здрав през цялата година. Еньов ден е празника, който свързваме и с билките. Знаем, че България е благословена с лековити треви. Ние имаме над 650 вида билки. Вярва се, че срещу Еньов ден в нощта на умиращото и раждащото се слънце, билките имат най-голяма лечебна сила. Затова на Еньов ден, рано сутринта, моми и жени, врачки и баячки, народни лечители и знахари берат билки, които използват за леки магии през цялата година. Сен босияк на супесък без воду, не миниче босияк, най миниче топола, при топола Никола, Николице райнома, соколе го шебе. Сен, сен босияк на супесък без воду, босияк, най-миниче топола, при топола Никола, Николице райнома, соколе го шебе. За билките ще стане дума и в следващите минути. Препоръчвам ви да видите целият обичай Еньов ден, пресъздаден от фолклорна група Добруджа, град Силистра. Къде отиди, мама, бе, чия няма още план не стана? Къде отиди тази жена? Бе, мамо, она разболяли са, кво стана, бе? А, идва. Виждаме. Булка, какво се тревожиш? Кажи, мамо, кажи! Кво стана, мамо? Костана, къде беше? Ами нали ви знаеш моя занаят какъв е? Седнах да ям, а пък ме извикаха, разболяло се едно дете, че ме извикаха да го поликувам.
Тъй ли бе, мамо, пък знаеш каква тревога ми направи? Нищо, Булка, нищо. Е, хубаво, че си помогнала. Ами днеска е Еню ден, трябва да помагаме на всичките. О, аз забравях, че днеска е Еню ден беше, бе. Нещо да ти помогна? Ами, Булка, аз сама ще се оправя. Добре, мама, добре. Днеска е ни одем. Сутринта се отива рано, докато има руса, да ни се е дигнала, да набира билки, 77 билки ще набира, а че баба Пена е болна, да ѝ занеса. Всяка година ѝ носи, защото тя не може да води да се набере. Вистец работи, мамо, вистец! Не съм обърнала внимание, Боже! Само Какво имеш, мамо? Ами, дете ли, хубава Булка, ами трябва да заклинвам. Ами, който няма дете, трябва да помогна и на някой Булка. Нека да ни донеса и радост, всичко са, а пък и много участват сега, пък нека да помогна на някой Булка и уреки да има. Тъй, мамо. Да. Бабо Пино, у вас ли си? У нас съм, Булка, у нас съм. Ами, аз ти нося и оде от сутринта рано. Ама да знаш какво видео, какво видя, ма Булка? Самодивите! Булка, слушай, какво да ти кажа. Днеска е Еню ден, самодивите излизат на този ден. И който се разболее на този ден, не оздравява. Заради той, на този ден, аз може да умра, ама да вземеш един съвет от мене, Булка. Сутринта рано, докато е паднала слъната, отиваш, набираш билки, едната се взема за напекаване, друга за уреки и другата за здрави. Заради той, Булка, ами, няма да забравиш. Тя Буля Мария, знай! Хубаво! Тя ще ги носи. Ето, явиш, и сечила трева, и всички 77 билки тука. Да лекуваш много всичките хора, че вече много са болни. Хората. Зими, бабо Пено, зими. Аз знам, Булка, че ти никога не си ма забравила. И тъз година не ма е забравила Булката. Нали ми и кумшика мисли, аз на всичките помагам, пък и който доди, пак ще помогна. Дано, ста Богородица помага на всичките. Кой няма дете, кой за здрави, кой уреки. Бабо Пено! Мамо, сякаш някой вика. Бабо Пено! Виж, Булка, виж. Ама Пена, тука ли? Тука. Ела. Айде, кучето. Бързо, нали? Бързо. Кучето. Ето. Бабо Пено! Добър ден. Малко не чувам, ама добър ден. Аз живея там, горната махла. Ама чу за тебе. Тъй ли? Лекувала много булки. Стари и млади. Той, Булка, за здрави. Аз много години нямам беби. Той. И свекърата много ма пъти. Мъжа ми хича не ма иска. Съм Ялова. Булка, много лоша дума той, Ялова. Ами, що ми е за той? Ами, малко ще поликувам. Най-напред ще ти сложа тези скокълчета и седни тук да те поликувам. Най-напред ще те заклинем, Булка, защото тези склини пъдят у рисниците. Както гори огъня, тъй да горе твоите клини. Както свинята и овцата бягат, тъй да бягат твоите клини. Както съхни липата, тъй да съхнат твоите клини. Булка, ама ти само аз те заклинал, ама ти може и пъпъти да ѝ развит. Като ти развит пъпа, знаеш ли какво е нещо? И мъж от пъпа умира. Я да те поликувам, Булка. Абе, я легни тука, пъпа ще те поликувам. Атай, Булка, атай. Аз ще завия пъпа. Булка, ти пъпа ти развит, как видят са, чакаш ма, Булка. Я ти развит пъпа. Я ще го завия. Аз така, я. Много ти е развит, Булка, пъпа. Да, аз ти гарантирам, поне две ще имаш. Дано, бабо Пена, радо. Лигни да ти сложи пък и гарнето. Така, Булка, така. Сега ще ти сложа и гарнето. Да видим, няма ли да има деца. Булка, много хвана.
Вана, здраво, Булка, здраво! Ще имаш две, две ще имаш. Айде, Булка, я стани, да, че, да си отидеш, да занесеш радост у вас. Добре, айде. Айде, Булка, а айде, много здрави. Дами на пара, сяло да стане. Ста, Богородице, помогни, дано да има двечки. За здраве, Булка, айде, за здраве. Здрави, аз не правя пазар за... Папино, папино! Радостни сме, бабо Пено. Какво имате, какво имате, я кажи. Чакай да ти кажа, бабо Пено, моята снаха беше ялова. И аз бях готова, викам на сина си, абе Русе, спади я тази мене от главата ни яловица, бре. Ще не остане имота на хората. А пък тя, че взе, че за временя, че стана временна. Е, че ми роди мънченце, гледай какво е. Много хубаво. Пенцето. Хубаво мънченце. Ама, мама, да ти кажа, те пак временно. Гледай, гледай каква са и надула, едно за мен, едно за нея. Ама аз нали ви казвам, че ти ще... Благодаря ти, бабо Пено, много ти благодаря. Да си жива и здрава, дълги-дълги години да живеш. И още много-много да лекуваш. Те, бабо Пено, и аз да ти благодаря, че... Сдоби с вече и второ дете. Ей, аз казвам, че ще помагам много, ама ето, ей, и дарба да получавам. Да сте живи и здрави, а пък и трето да получите, да направите. Дай Боже, дай Боже. Айде, като на ръка. Да си жива и здрава. Много, много ти благодаря. А ти на другата и дарбата и да лекуваш. Ще лекувам, Булка. Айде, да сте живи и здрави. Айде, довиждане. Довиждане, Булка. Довиждане. Ами аз съм наследила от баба ми, прабаба ми, майка ми и аз. Това е, аз съм четвърто поколение. В момента се пише книга за мен и след мен е моята 5-годишна внучка. И каквото съм видяла и всичко съм го запомнила. Като имам две сестри, те не са поели нищо. Това лекуване, ако Господ ти е дал дарба, тогава вече ти поемаш това. И аз, каквото съм чула от майка ми, скрито, тя ме е пъдела да отивам навън да играе, като дойда с при нея хора, пък аз съм стояла, стоях там до нея и само слушам какво се казва. Всички думи, което казах тая вечер, моята майка ми ги каза. Това всъщност е магията на словото. Да, да, така е. И всичко, което съм запомнила, това. Като излезе книгата, ще четете, ще видите, имам и снимка в... Ще очакваме с интерес. Значи вие не бяхте в роля, сте истинска баячка. Да, да, да. Имам кокалчета, гарне, всичко там, светичка, всичко от това, дарба от майка ми. Търсят ли ви много хората? Да. Много. На Енюв ден магическа сила имат не само билките, но и водите. Според вярванията, водата в реките и кладенците на този ден е лечебна, защото слънцето се е окъпало в нея. В някои краища на България хората вярват в лечебната сила дори на Енювската роса. Минута ще отделим и за рубриката Народна загадка. Припомням ви въпроса ни за шестия месец на годината. В българския фолклор съществуват редица суеверия. Едно от тях повелява, че веднъж излязъл от къщи, човек не бива да се връща. Защо? Отговорите ви очаквам на адрес. Град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на юни. И на Енюв ден има именици. Това са всички с имената Яна, Янко, Еню. Поздравяваме ги с специална песен.
Следващото издание на Да сме живи, да сме здрави, приятели, можете да гледате на 29 юни, когато е Петров ден. До среща тогава!